Тази прекрасна неделя продължава със среща с една изключителна жена. Знаете, че обичам да ви срещам с хора, които вдъхновяват и които съм сигурна, че могат да допринесат за вашето по-хубаво ежедневие под една или друга форма. Изключително ми е приятно да ви представя Албена Александрова. Албена, благодаря ти от сърце, че отдели от времето си да споделиш всичко, което сега предстои с нас. И аз ти благодаря за поканата. За мен винаги е чест и удоволствие да гостувам на Кот Фешън и на Кот Хелф. Много ти благодаря и аз. Не знам откъде да започна, защото честно това е мое персонално мнение и отношение. Аз ти се възхищавам не само като дизайнер, сега разбира се ще говорим и за това, но винаги когато съм те виждала някъде, имаш една категоричност и една яснота в теб, която чрез поведение, маниери, това е усещането, което аз съм виждала, което за една жена, която работи, не работи, а работи изключително успешно, според мен... Много. И много. И много. И дълго. Добре, да започнем от там. Всъщност, Рошевата гарга, твоята емблема, първо започвам от това името, откъде идва. Ох, много време не бях обяснявала. Ето? След като много дълги години бях обяснявала защо е Рошевата гарга. Преминах през едни обвинения, през една много голяма радост от различни хора, различни реакции имам предвид. Даже на времето една моя колежка ми каза, каква хубава жена, какво грозно ми се избрала за име. Викам, защо Рошевата гарга е кошегарга да е рошева, тази хубава българска поговорка. Тоест ние или правим нещо както трябва, или никога не го правим. Много хора се радват, хора, така си определено хората с чувство за хумор, защото аз съм човек, смятам, че съм с чувство за хумор и много обичам също мен да стоят хора с чувство за хумор. И по реакцията на аз съм Рошевата гарга, яко, нали, страхотно или обратно, никаква реакция, защото това не може сме еднакви всичките. Разбира се. Докато в моето предаване Fashion Virus преди години, което водих, направихме една анкета с момичето, което ми правиш анкетите и попитахме много хора на случайен принцип на улицата, знаете ли какво е Рошевата гарга, и те всички казаха, че е модна къща, никой не се сети, че е българска поговорка, и аз тогава си казах, най-после постигнах това, което искам. Хората, като чуят Рошевата гарга, да я свързват с мода. И тя е дразнеща, тя е запомняща се, тя е различна, защо да не е Рошева гарга? Плюс това гаргата, нали, хората казват на мама хуто гарджа, не кажеш на мама хуто лястович. Защото гаргата в нашата фолклористика е символ на късмет. Нищо, че вещиците ходят с гаргата. Вещиците пък са... И те имат нужда от късмет. Не, аз смятам, че вещиците са най-умните жени, изгарени на клада някога. И от тогава вече ми излиза лошата слава. Но това са вещерите, вещите. Тези, които знаят, тези, които могат, тези, които лекуват, тези, които са философски настроени, те, които имат друг капацитет, не матричните хора. Но различното, особено в тези времена, със сигурност не е било толерирано. Ми то във всяко... И в нашата не е толерирано. То във всяко едно общество, не е значение дали демокрация, комунизъм, фашизъм или каквото искате го наречете, не е толерирано. Различните не са били. Но те са си различни, те винаги са лудите да са живи. Те управляват света. Пише го, нали? Написано е след това. Добре, създава се бранд. Окей, в предварителния разговор си говорихме, че да се създаде не е лесно, нещо успешно още повече, но още по-трудно е да се изгради. Как продължителен период от време, години, един бранд, една марка или какъвто и да е бизнес или нещо, с което се занимаваш, се държи не просто живо, а все по-успешно и наистина непоклатимо? Ами с много труд и с много постоянство, каквото и да правиш, много, много пъти е за сметка на личния ти живот, нали, за да можеш да задържиш това, което си създал. Това е едно от моите бебета, Рошевата гарга. Така че, където и както и каквото и да съм правила, тя винаги ми е била на преден план. Както казвам, аз съм женена за модата. При три брака, които имам, всъщност моят най-голям брак е модата. Защото аз работя в този бранш от 20 годишна, даже нямах 20, когато създадах. Такива години не станаха. За мен беше много... Аз, както ти ме представи, съм винаги категорична в това, което правя. Аз не съм имала и грам съмнение, че ще успея в това, което правя. И винаги, каквото и да правя, аз винаги съм водена, знаеш ли от какво? Хората ми казват, о, това няма да стане. Само не ми казва и на мене, че това няма да стане, защото то наистина става. А вярваш ли? Усет ли е? Или е просто за да докажеш, че ще се случи? Не. Аз не си губя времето да доказвам на никой нищо. Това е за хора, които нямат работа. Аз това е усет. Аз съм сигурна, че когато тръгвам да правя нещо, то ще се случи и всъщност, както има един много хубав флав, тя много си е повярвала за еди какво си, нали? Да, това си. Е толкова хубаво. Ти ако не си вярваш, тогава за какво го правиш? Истината е да си повярваш в каквото и да правиш, за да може то да оцеле. Истината е, че когато ти даваш заявка за присъствие на която и да е сцена, дали ще е модна, театрална, компютърна или
така нататък. Или в предаването, в киното, нали, пред екрана, ти трябва да застанеш с убеждението, че това, което правиш, е това, което ти искаш и е правилното за теб. А дали ще те харесат другите, за мен няма никакво значение. Тези, които трябва да те харесат, те ще харесат. Тези, които няма да те харесат, те така или иначе няма да те харесат. Пречува ли ти е някога това, че толкова изпипваш детайлите и си в процеса от началото до края? По-скоро смятам, че ми е помагало. Защо да ми е пречило? Ти ако не си от началото до край, просто като повечето неща в България са направени, е така, правиш един път и следващата година го ремонтираш този път, защото той не е направен както трябва и не е изпипан като детайл. Пътищата са ни много слабо място, затова се сетих и за този пример. Тоест, за да е устойчиво, трябва да е изпипано в детайли и да си част от процеса от началото до края. Да. Да, във всяко едно нещо. Ти забелязва ли си, че в заведение, като отидеш, собствениците предимно стоят в заведенията си? И то на най-хубавата маса. Естествено, собственик е, разбира се. И аз носа най-хубавите дрехи в моята модна къща, ако това ще успокои. Шегувам се, разбира се. Когато ти искаш то нещо си е твое, каквото и да правиш, в каквато и да е сфера, трябва да си всецяло отдаден на това нещо. И затова това е оцеляването, за което ти изначално тръгнахме, нали, от този въпрос. Как го задържаш, както оцелява? Да си вътре в него потопен непрекъснато. Излезеш ли за малко, защото аз имах едни 6 години във Вегас, които повече бях в Америка, отколкото в България, излезеш ли за малко, то вече започва постепенно да се отдалечава от тебе. Нали? Трябва да живееш с... Там създадах шоурум на български дизайнери, то не беше излязло съвсем от мене, разбира се, но пак трябва да го държиш, нали? Да го обслужаш, работиш, да живееш с него и то да е част от тебе. Винаги ли си имал възможността да правиш това, което наистина искаш? Аз съм човек, който съм филолог по образование и съм превеждал в началото на живота си филми. Работила съм в една известна военна структура като Кинтекс, преводач. И това ми беше голяма страст да превеждам и в момента също от време на време помагам на някой с някой друг превод. После завърших мода и дизайн, след това завърших театрална режисура с профил костюмография. Винаги съм си поставила сама модните спектакли, винаги съм... Всичко минало през моите ръце, разбираш? Хората, които са работили за да осъществят моите идеи, той минавало всичко през моите глава и през моите ръце. Аз никога не съм оставила някой да прави нещо сам без моето знание. Което е проблем, защото да държиш контрола и да не отпускаш юздите, в един момент става... Напрежение. Да. Но, когато искаш... Аз съм много организиран човек, изключително подреден човек съм. Така че, да, винаги съм вярвала в своите възможности и в това, че нещата ще ми случат по най-добрия начин. Лесно ли ти е тогава, въпреки че предусещам, предчувствам отговор на този въпрос, но лесно ли делегираш? Не. Веднага ти казвам. Дори съм ходила на обучение за това. Сега са всичките те нови коучи, инструктори, обучения. Как да делегирам права, как да разпределям задачи. Но аз така ги разпределям, че отивам и си го свършам сама. Аз нямам първо нервите да обяснявам по 100 пъти едно и също нещо, защото докато ти го обясня 100 пъти да го свърша, аз ще си го свърша. И това ми е проблем. Това ми е един от проблемите да делегирам права. Затова и работя предимно сама. И от, както каза една приятелка, и момиче, ти кога спиш? В 2 си във Фейсбук, 6 часа вече си написала за гимнастиката, която ще правиш днеска, защото аз вода една сакрална архитектура на тялото и с нея също много добре работя. Всичко това е в моето семейство. Всичко това, което правя, е част от моето бизнес семейство. Чи не е само бизнес. И всяко едно от тези неща просто допълва и надгражда всички останали. Да. А не си пречат, не си вземат от времето един вид. Вземат си от времето, но не си пречат. В смисъл такъв, ако ти правилно си разпределиш времето... Как разбираш, че е правилно? Когато не те натоварва толкова ли? Ако аз не си разпределя правилно времето, ще поводя. Аз ако се събуда сутрин и нямам план и график за деня, аз се изтрещявам. Аз ставам разсеяна. Имам чувството, че описвам себе си в момента. Познатите ми казват, ти си жената график. Знаеш по минута където трябва да отиш, какво трябва да се случи. Аз имам силно фотографска памет. Ако само питаш в нощното ми чекмедже в левия ъгъл какво стоиш, ще ти кажа веднага. Тефтера ми е разграфен и той е като скенер ми е главата. Аз знам какво ми предстои по часове, което казано за една творческа личност е малко, но съм една зодия везна. В едната си везна държа графика и подредеността, в другата хаоса, нали? Общо взето, за да има баланс.
Да, така го подреждам, че примерно два пъти в седмицата от 3 до 7, четвъртък и сряда и четвъртък аз се занимавам с сакрална и имам групи по сакрална. Понеделник обикновено ми е деня, в който леко повече почивам от другите, защото работя в събота и съм си дала неделя и понеделник почивни. Нали, моите почивки са свързани. Аз съм като отбора на Кения по футбол, който в почивките си тичал, както казваше един спортен журналист. Сравняваше ни нас, докато правихме модно предаване. Та и аз, докато почивам, тичам общо заето по някакви задачи. Нали? Но въпросът е, че съм щастлива и това ме държи винаги награбена на вълната, така вътрешно да се чувствам удовлетворена от това, което правя. Не разредена, не размазана от мързъл. Аз никога не се... Примерно никога не задавам един ужасно тъп за мен въпрос. Ох, тази дреха къде ще я носа? Аз винаги имам къде да носа, каквото и да си купувам, защото моя график вече и с вечерни партиите, и с сутрешни матинета по някакъв начин е запълнен.